birthday to you. Защо на мен се пада? Birthday to you. Happy birthday, dear Vanessa. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Силни аплодисменти! Давай! На здраве на всички гости, които са на рождения ден. За мен е чест и удоволствие. Надявам се и за всички, които сме тук на това хубаво празненство. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Тук трябва да има аплодисменти на здраве, за тяхно здраве и за всички техни успехи.